Победа за Лудогорец срещу ЦСКА и то доста категорична, а пък Ивайло Петев продължава в персонален план да няма шампионатно поражение от армейците вече от цели 7 срещи, в които е водил свой тим срещу столичани. Започваме разговора с наставника на Орлите с питането: господин Петев, бяхте критичен след поражението от Астана. Очаквахте вероятно подобен отговор, но в крайна сметка какво направи Лудогорец в днешната вечер, за да си улесни мача и да спечелите с толкова комфортна преднина? Да, точно така. Съгласен съм с това, което анонсира. По този начин искахме да се извиним на нашите фенове. Да, ние направихме слаб матч в Астана. Запазихме самообладание, без да говорим много. Работихме колкото и малко да беше времето за тренировки и точно с такава игра, с такова себераздаване, искахме, нали, да поднесем нашите извинения. А относно матча, мисля, че от първата минута влязохме изключително агресивно, създадохме един куп положения. 3-0 срещу отборката от ЦСКА не е никак малко. Мисля, че така всеки един, който взе време в матча, игра на ниво, спазиха се и изключително, особено защита, тактическите указания, които бяхме дали. Вижте, това е Лудогорец и Лудогорец всеки един матч трябва да показва това лице. Да няма голямо лъкатушене, което така на мен лично не ми хареса в предните мачове. Разделихте се в края на отминалата кампания с Игор Тиаго, един от новите нападатели, пък се контузи току преди да е влязал в действие за вашия тим. Колко доволен сте обаче от това, че Руан Круз в втори пореден шампионатен матч е на ти, а не на вие с попаденията и изглежда доста бързо, доста скоропостижно се вписва в колектива и в стандартите на народното първенство? Еми вижте, така е. За наша жалост контузия се Дуа, който аз съм сигурен, че той, ако беше играл в мачовете с Олимпия, ние щяхме да продължим, но относно Руан, това е едно момче, което всеки ден изключително усърдно работи, иска да се развива и аз съм щастлив, че, както се казва на жаргон, той няма толкова тренировки, колкото мачове, така се справя на добро ниво, но абсолютно всички днеска бяха на изключителна висота. Кирил Десподов с гол, асистенция, с дейно участие при автогола на Сейни Санянг. Въобще той ли е теглещата сила в предни позиции, а и генерално лидера на този отбор? И понеже преди малко самия Десподов сподели, че реална оферта от страна на, без да уточнява, клуб към Лудогорец за негов изходящ трансфер, има, колко голяма липса би било неговото отсъствие за вас като наставник? Вижте, аз не съм такъв човек да оценявам всеки персонал. За мен е важен отбора. Аз съм отборен играч. И пак казвам, всеки един днеска играме изключително ниво. Така че аз съм щастлив от начина, по който играхме и себераздаването. По темата входящи трансфери появиха се в последните дни няколко имена, по-конкретно такова на Марко Пиаца, футболист, с чието качества се запознати. Има ли нещо вярно или тук говорим просто за трансферни слухове и спекулации? Вижте, периода е такъв, че може да минават абсолютно всякакви имена. Вие добре знаете, че когато се осъществи трансфер, а не всички, цялата аудитория в България ще го знае. Нормално е да се спекулират изключително много имена, както за входящи, така и за изходящи. Ситуацията е такава, както я видяхте днес. И финален въпрос. Днешното представяне срещу Астана би ли било достатъчно на Лудогорец, за да елиминира предстоящия съперник? Какво ще очаквате от вашите футболисти? Ако играем по този начин, аз съм сигурен. Ние трябва да го запазим. Това е най-трудното нещо. Така да се умеем първо да възстановим играчите и в четвъртък трябва да изглеждаме по същия начин. Ще можете ли да използвате Серджо Пат, Доминик Янков? Еми ще видим. Така всеки един ден се работи в тяхното възстановяване. Аз се надявам, че и един и другия ще бъдат на линия. Благодаря ви. Успех. Мерси.